И здравейте хора, аз съм Крайбеги и с мен е Miss Fire Girl и днес ще снимаме в The Victus Network и тя за жалост не може да говори, защото така, няма да обяснявам. Ще си пишем, аз ще й говоря, а тя е заглушила в момента и да й пишем да кажат хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Да кажат хай на YouTube. Хай. Да, чао каза. Да. Warp. Добре, ще така ще го напишем. Warp PvP. Чайте малко. Warp PvP за клип. Опс. Да, така. Warp PvP за клипа. Ще изкачаме 2 в 1, защото сме тъпи нубове. Един се казва Bullet Battle. Добре. Някой ще дойде ли? Кой иска 1 в 1 да ме мъсъка? Който иска 1 в 1 да ме мъсъка? Да. Добре, ще правим хора с не 1 в 1. Така се ще правим. IP аз пия, защото няма никакви хора. Тук трябва да се наглася нещата. Добре, да се наглася пада за мишката. Аз качвам. Идваш ли? Добре. Але, тя ма приби. What? Ко? Аз ще върна нещата. Оги, ама защо по дяволите? Как те убих толкова бързо? Warp PvP. Не съм хакер! Как ще снимам клип с хак? Да, хора, първи опит ще направим няколко опита, докато ни свърши стремките и спитките. Айде, идвай пак. Ще дам лега, ще дам всичкото. Тези неща. Ей това, готово. Оф, пак ли трябва да пия, бе? Добре, хора, аз пия пак. Не, някакъв друг пише Warp PvP. Къде отиди? Ела бързо! Warp PvP пък го няма. Аре, бързо скачай. Аз пих. Добре, дано да не ми свършите ефектите. Направо сега с хака. Ойт, забравих да скоча. Леле, тя с хака. Да, спам на мишката. Просто. Къде бягаш, бе? Защо бягаш? Ще му убиш! Не! Хора, втори път загинах. Без стренчки и спитки вече. Warp PvP. Бързо идва Warp PvP, защото могат да си скачат. Пишат! Идли нема вече! А той ще го убиш. Добре, телепортна са. Ела да ми дадеш нещата, ела. Не там. Писах. Дай бързо. Не бе, дай ги тук да сега, ще ги взема. Добре. Имаш ли... Дай лек. Ела. Бързо. Имаш 2 лега, как нямаш?
Аре, брат! Мерси. Ай, отваря ли си? Добре, хора, извинявайте за паузата. Няма да скачаме едно в едно. Тук няма да скачам. Един скочи вече. Няма. Айде да го скачаме две в едно. Имаме лек. Защо скочи, бе? Да се правим, че да се бием, ела. Ела ще бие с годене палки. Оле, те са двама. Почвай ги. Аз почнах единия. Той умира. Умря! Оле, бягам, пази ма. О, я бич. Убиват ли те? Идвам! Браво, размазах ми ги, Да телепортна ли един друг? Репортвай. Пи. Сега ще репортна един друг. Тъпа се пъта. Направо ги размазахме, бе. Бързо по него. Рип, 4 лега, човек. Про тройка е бил. Оле, фул лък, май, не знам. 2 лега, браво, ето ти един. Айде да станат 3 по-равно. Някой да не скочи. Хора, много яко се получи така. Може да направя томбола, като вземам. Острота 4, огън аспект 2, меч. Един скочи, на един хит го убивам. Как може да се толкова тъпие? Рипайте, сад вече. Като иска да е там. What? 49 голденки, аз нямам нито една. Дай малко. Сега ще чакам, на мен свършиха ефектите. Колко му не имаш? Я виж колко. Опс! Хора, обърках се. Да, хора, мисля това да бъде всичко за този клип. От мен и от Мис Фаргарол. Не се смеч, бе! Аз като ударя се смеч, направо ще изгориш фаза. Яде лек! Не яде. Добре. Да, хора, това ще бъде всичко за мен и от Мис Файр за днеска. И ще се видим скоро. Може да снимам пак. Да. Защо не мога да бия, бе? Така. Бе. Ще прибия. Добре, хора. Това ще бъде всичко за този клип. И ще се видим скоро пак.